Аз правя филмче. Няма снимай мен. Дай. Ето е майката. Давай, върви. Аз станах да го използвам. Обаче най-важното е Ники, защото това е резултатко му. Чакай, аз ще отида да снимам него. Това е за Кристофър. Не ме снимай. Аз не искам да кажа нещо на Кристофър. Чакай само да видя Ники. Какво, мамо? Не можеш да се оправиш? Хайде, минете така, хайде така. Браво. Кристофър! Ники! Ники, я се усмихни, мам. Ники! Ники! Я се усмихни! Колело, айде карай. От тук, отстрани, айде карай, карай. Давай, мама. Ама ти карай сам. Карай. Ма леко, леко. Айде, че изпуснахме хората. Давай.